Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Иван Гешев подаде оставка и като прокурор и даде заявка, че влиза в политиката. Прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет смени заместниците на главния прокурор, а Съюзът на съдиите се обяви срещу избора на Борислав Саравов за изпълняващ функцията главен прокурор. Няма повод за притеснение за чистотата на морската вода у нас, съобщават от Екоминистерството. Басейнова дирекция ще прави изследвания на водата всяка седмица. Високият пилон, който се изгражда в местността Рожен в Родопите, не попада в защитена територия и за това не трябва оценка за въздействие върху околната среда. Щетите от наводненията, изборът на Сарафов за главен прокурор и първите стъпки на властта през погледа на опозицията. Гости в още от деня главен комисар Александър Джартов, юристът от антикорупционния фонд Андрей Янкулов и депутатът от Има такъв народ Станислав Балабанов. Гледате по Светил нас в 18. Добър вечер! Седмица след като Висшият съдебен съвет освободи Иван Гешев от длъжността главен прокурор, днес той подаде оставка и като прокурор и даде заявка, че влиза в политиката. На извънредно заседание прокурорската колегия прие за сведение оставката на Гешев. От Съюза на съдиите критикуваха остро избора на Борислав Сарафов за изпълняващ функциите на главен прокурор, а правосъдният министър внася за обсъждане решението на прокурорската колегия в пленума на Висшия съдебен съвет като първа точка на заседанието в четвъртък. Извънредното заседание днес на прокурорската колегия проследи Иво Никодимов. Иво, здравей! С какви мотиви Иван Гешев напуска позицията главен прокурор? Прокурор. Извинявам се. Добър ден. Добър ден. Мотивите на Иван Гешев разбрахме както от части, от прочетеното в прокурорската колегия негово заявление, така и от изявление на Иван Гешев, което той днес преди обяд публикува в Фейсбук, заедно с видео изявление по темата. В него Иван Гешев казва, че през последните месеци прокуратурата е била подложена на безпрецедентен натиск и на грубо вмешателство в работата на съдебната система. И допълва, че в неговото сваляне безпрецедентно са се обединили висши политици, мафия и сенчест бизнес, по думите на Иван Гешев. Той казва още, че това доказва, че политическите проблеми трябва да се решават с политически средства. Вижте още в репортажа, който направихме заедно с Десислава Маркова. В заявлението, с което Иван Гешев напуска прокуратурата, пише, че освобождаването му от поста главен прокурор е извършено в нарушение на Конституцията и основни принципи на правото. Дори се оказахме в парадоксалната ситуация. В един момент, още преди да е обнародван указът за освобождаването ми, формално да има двама главни прокурори. Явно страхът е голям и графикът на дълбоката държава и зад кулисието трябва да бъде спазен с цената на всичко. Според Гешев, целта е да се блокира работата по ключови и особено чувствителни разследвания, които да не влязат в съда. За мен е очевидно, че изтичането на информация от страна на осведомени по тези дела към пряко засегнатите е основната причина за бързата им и брутална реакция към мен. Днес говоря последно като магистрат, като спазих закона след 30 години работа за хората и подадох оставка като прокурор. Направи го със съзнанието, че никоя прокуратура не може да се пребори с корупцията и кражбите, тогава, когато корупцията и кражбите се превърнати в държавна политика. Затова днес говоря на българите в България, така както обещах, с ясното разбиране, че политическите проблеми се решават с политически средства.
Прокурорската колегия се събра на извънредно заседание и прие за информация заявлението, с което Иван Гешев се отказва от преназначение във ВКП, каквото поиска в петък. Днес от Съюза на съдиите излязоха с позиция, в която припомнят, че още в средата на май са призовали Иван Гешев и тогавашния му заместник Борислав Сарафов да бъдат освободени от постовете, които заемат. От Съюза се обявяват срещу избора на Сарафов за изпълняващ функциите на главен прокурор, като оспорват правото на прокурорската колегия да вземе такова решение. И казват, че това трябва да направи пленумът на Висшия съдебен съвет. Ами, защото който избира един човек на дадена длъжност за постоянно, би следвало да е компетентен да избере и този, който временно да я упражнява. Няма разлика в това дали упражнявате някакви правомощия, особено толкова важни за кратко или за дълго време. От Съюза на съдиите оспорват и качествата на Борислав Сарафов за поста, макар и временно, но обвинител номер едно. Ние сме заявили много отдавна защо не е подходящ, защото там той сам заяви, че е действал в изпълнение на указания на човека, срещу когото после се обърна, срещу Иван Гешев. В този смисъл не виждаме как той може да вдъхне по-голямо доверие у някого, признавайки, че участвал в същото нещо на практика. Какво очаквате да се случи от тук нататък? Очаквам да се поема отговорност. Очаквам да се намери човек. Със сигурност в България има достатъчно прокурори, сред които един, който да е достатъчно честен, неопетнен престиж в обществото и добър професионалист. От Съюза на съдиите добавят още, че с действията по избора на Борислав Сарафов, прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет тежко е увредила авторитета на съдебната власт. Въпреки настояванията на журналисти, днес след заседанието си от прокурорската колегия отказаха коментар. В четвъртък първа точка от дневния ред на редовното заседание на пленума на Висшия съдебен съвет е именно докладването на указа, с който президента освобождава Иван Гешев от поста главен прокурор. В рамките на тази точка правосъдния министър ще настоява Висшия съдебен съвет, пленума на Висшия съдебен съвет, да обсъди дали прокурорската колегия или пленарния състав на съвета трябва да определят изпълняващия функциите главен прокурор. Според доцента Танас Славов, в зависимост от това какво решение ще вземе Висшия съдебен съвет, той ще прецени след това дали да обжалва решението на прокурорската колегия за избора на Борислав Сарафов и пред Върховния административен съд. А днес колегията на Висшия съдебен съвет освободи по предложение на Борислав Сарафов заместник главните прокурори Десислава Машева и Даниела Машева и Десислава Пиронева и по нейна молба третия заместник, който беше останал на поста си, Красимира Филипова. Така Борислав Сарафов за кратко остана без заместници в прокуратурата, но пък веднага след това, пак по негово предложение, за заместник главен прокурор беше избрана Мария Павлова. Помните, тя беше заместник министър на правосъдието в двете правителства, служебни правителства на Гълъб Донев и министър на правосъдието в служебния кабинет на Огнян Герджиков. Мария Павлова е следовател в Националната следствена служба, работила е и като прокурор. Разбрахме, Иво, благодаря за включването. В община Елин Пелин остава частичното бедствено положение. Най-тежко са пострадали селата Голяма Раковица, Потопи и Елешница. Там работи тежка техника за почистване на реките, които да се върнат в старите си корита. Помагат и доброволци за разчистване на дворовете. Репортаж на Зоя Велинова. Животът на близо 400 души в село Голема Раковица постепенно се нормализира, след като излязват от коритото река Лопушна, наводникащи и повечето дворове край нея. Придошлите и води са били толкова силни, че са отнесли няколко тонен бетонен мост. Заради отнесения мост на река Лопушна, село Голема Раковица, Елимпелинско, е разделено на две части – долна и горна. Всъщност, горната е изцяло отцепена от света и единственият начин за връзка е това малко импровизирано дървено мостче, по което може да се минава само пеша. От тук обаче не могат да минават коли на пожарната или на бърза помощ. Къщата на Димитринка и Стояне сред най-пострадалите. Дворът им е потънал в кал, а приземният етаж е наводнен. Взели са 4 дни отпуск, тъй като са блокирани и не могат да отидат на работа. Няма как да отидем на работа, да минем през реката. Надяваме се багера да ни направи просек, да можем да изкараме колата да стои от другата страна на реката и да минаваме по мостчето и да пътуваме с колата.
Трайното решение на проблема е построяване на стабилен, постоянен мост на реката, но това ще отнеме време. Няма кой в момента да ми каже за колко време може да се възстанови нещо. Проблема тук е, че са дълги процедурите. Над 350 доброволци през последните два дни помагаха на терен в най-пострадалите села на община Елин Пелин. Работеха неуморно с това да минимализираме щетите и да успеем да укрепиме там, където пада дигата. Общо, благодарение на доброволците и съвместна работа с екипите на пожарна полиция, ще стигна до тук, че щетите са минимални. Очаква се утре кризисният щаб в община Елин Пелин да отмени частичното бедствено положение. Ако не се предприемат спешни мерки по разширяването на отводнителния канал в Чирен, има опасност отново от силни наводнения в района. Една от причините за тях се оказват и високите подпочвени води. Наводнени са над 40 къщи и улици, разрушена инфраструктурата. За ситуацията там и действията на институциите от Мирослава Георгиева. Над метъра достигала приливната вълна в центъра на село Чирен в нощта срещу неделя. Аз отвънка отивам да копам, да отводна водата, да се не бил къщата. Малката остава сама, реве, няма кой да ми помогне да я вземе. В този момент две стаи се наводниха. Детето ми вътре на кревата не мога да го взема, защото има вода вътре. Разградихме малкото оградата камък, да излезна всичко навън, като водопад беше. 12 часа водата не може да се изтече. Водата буквално помитала всичко след себе си. Токът спрял, всички електроуреди на Лиляна изгорели, а първият етаж на дома е бил наполовина под вода. На свещи сме изревали. Това ще опада тия тухли, като са мокри, навлажнени и тия основи и отдолу. Това е напрашени и падне къщата. Мазето на Тодор е наводнено, но възрастният човек не може да се справи сам. Ще разчитам да дойдат с, ако може, с някаква помпа да се изпомпва. От тук да махнем. Такова наводнение не помна да е имало такова големо. Една от причините за наводнението в село Чирен е високото ниво на подпочвените води. Това му казват врело. Отдолу има подпочвени води и пресилен дъжд, това избива нагоре и многократно съм наводнявана вътре, до половината. И кухнята, и мазата. Трябва си експерти да дойдат да видят това, дренаж ли какво. Днес започна описване на щетите. Вчера нямаме страхотни проблеми. Инфраструктура, тотал. Да бъде помогнато на тези хора. Нищо повече не искаме. За мен е важно да си свършим работата и да успокоим хората, да им обясним какви са вариантите, които да получат помощ, както по закона за социално подпомагане, така и по закона за бедствия и аварии, за да може да се справят с последствията от щетите. Проливните дъждове в района не са довели до опасност за енергийната система, захранваща мощностите в газохранилището на Чирен. Строителната площадка за изграждане на пилона с височина 111 метра в местността Рожен не попада в обхвата на Закона за опазване на околната среда и съответно не трябва да има оценка за въздействие върху околната среда. Това съобщих от Министерството на околната среда и водите, които цитираха проверка на регионалната инспекция в Смолян. Оттам са проверили сигнал на еколозите от Сдружение за дива природа Балкани. От Екоминистерството изтъква още, че поземленият имот не попада в границите на защитените територии. Няма данни за замърсяване на морската вода по българското Черноморие. След разрушаването на язовирната стена на Нова Каховка, съобщиха от Екоминистерството. Заради екологичната катастрофа, там започват по-чести анализи за качеството на морската вода, започват и по нашето Черноморие. От Екоминистерството всеки ден обменят информация с колегите си от Румъния, Молдова и Украина за потенциално замърсяване. Украинските власти вече забраниха къпането на плажове в Одеса, както и риболова. А у нас днес за първи път бяха взети проби за изследване на химическите показатели на водата. Какви действия ще предприемат българските институции и за какви показатели се изследва морската вода? Сега на живо отговорите ще разберем от Петър Дойкински. Добър вечер! Добър вечер. Заради инцидента в Украина се наложи да бъде актуализиран планът за извършване на мониторинг на морската вода в българската акватория на Черно море. Както и ти, Нора, каза,
Украинските власти забраниха къпането на плажовете в Одеска област, както и риболова. От българска страна пък екоминистърът Юлиан Попов възложи наблюдение, засилено наблюдение на крайбрежните ни зони. За целта бяха определени три нови пункта за вземане на проби за качеството на морската вода, които се намират на плажовете край Шабла, Дуранкулак и на плаж Болата, близо до нос Калиакра. Водата ще се изследва за наличието на тежки метали, нефтопродукти, пестициди и радиоактивни вещества. Окончателните резултати ще станат ясни след една седмица. Повече вижте в репортажа. Експерти от регионалната лаборатория във Варна към Изпълнителната агенция по околна среда взеха първата проба от плаж Болата до нос Калиакра. Следващите два пункта бяха Дуранкулак и Шабла. Тези брегови точки, които сега сме определили, започва регулярно ежеседмично пробонавиране и анализ. А морските точки, тъй като и достъпът по море е по-специфичен, те ще бъдат изследвани веднъж месечно. В по-далечните точки морската вода ще се изследва на разстояние около 1,5 км от брега. Освен химични показатели, експертите отчитат още солеността и кислорода. Сателитните наблюдения и моделирането на водните течения до този момент не дават повод за притеснение. В реално време се следят не само крайбрежните течения, но и тези навътре в морето. Българските власти всеки ден получават изображения, на които се проследява промяната в цвета на морската вода в акваторията на Украйна. За сега се вижда едно петно, което непосредствено в дните непосредствено след инцидента се увеличи размера си и съобразно конкретните условия хидрометеорологични се стеле покрай украинския брег. Дали обаче замърсяването ще достигне до нашето Черноморие, зависи от посоката на вятъра и морските течения в Одеския район. Очакванията са седиментите, по-тежките частици да се утаят още в Одеския залив. След това има едно смесване с водите на Днестър. Там също се очаква някаква реакция, която е благоприятна за нас. Един от най-красивите заливи у нас, Болата, вече се радва на първите наши и чуждестранни туристи. Надявам се, че България, българската страна прави всичко възможно, за да може да поднесе достатъчно актуална информация. Искрено се надявам да няма такова замърсяване, защото при евентуално такова замърсяване ще има много голям отлив на туристи. Здравните власти взимат проби от 92 места по Черноморието и отклонения за сега няма. Такива са данните и от съседна Румъния, където първо би достигнало евентуално замърсяване. Това заяви в денят започва главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев. От много говорене се опитваме да създадем проблем, който към момента не съществува. Морската среда по принцип не е кой знае колко добра среда за микроорганизмите, за развитието им. Има доста силен ефект самоочистването на морето, така както и при реките. Така че аз лично не очаквам някакви проблеми, но затова се вземат проби. Ако нещо има, да предупредим на време и да препоръчаме мерки. Следващите проби от зоните за къпане в морето ще бъдат взети на 26 юни. Междувременно Москва отхвърли искането на ООН за достъп до наводнените зони под руски военен контрол след взрива на язовир Каховка. Това съобщи представител на Световната организация за Украйна. А как се живее в Херсон, едно от много тежко засегнатите населени места след взрива на дигата, Теодора Гатева разказва. В един от кварталите на Херсон под украински контрол вече е възможно придвижването с кола. Водата се оттегля, въпреки че на места дълбочината и все още е няколко метра. Изкоренени дървета, електроуреди, кални наноси. Това е обичайната гледка по улиците сега. Целият първи етаж беше под вода. Нищо, казвам си, ще мине. Гледам през прозореца, от другата страна всичко плува, като във Венеция. Ну как от Венеция? Но с оттичането на водата, обстрелът на града става все по-интензивен. Олга разказва, че повече от 4 дни не е могла да напусне дома си. Апартаментът е на висок етаж и не е засегнат, но колата на сина й вече е неизползваема. Казвам на сина си, тези разбойници, като не можаха да я откраднат или изпотрушат, я удавиха. В домовете на хората няма ток, газ и вода. На много места в града има водоноски. Понякога хората изминават километри, за да могат да си подновят запасите. Казват, че в тревата има мини. Страх ни е да ходим там. Има помпа и оттам може да се налее вода, но ни е страх.
вода, но страшно туда ходить. Не сме гладни. Благодарение на доброволците имаме храна, казват хората. Искат обаче да има поне един наказан за взрива на язовирната стена и не губят надежда да оцелеят. На толкова години съм вече и им казвам, гледайте си работата, ще оцелея. Гърмете колкото искате. Сядам на пода и си казвам, Нинка, дръж се. Това ми е втората война. Втората. През 43-та година мама ми казваше, оцеля и сега ще оцелееш. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и вице-премиерът и министър на външните работи Мария Габриел ще обсъдят въпроси от двустранен интерес, включително избора на новия български еврокомисар. Това съобщи днес говорител на Европейската комисия. Разговорът ще е по-късно днес. Габриел е в Брюксел на двудневно посещение. Европейската комисия изпрати в петък писмо до българските власти, с което ги приканва да предложат имена за поста на български еврокомисар. Утре се очаква Мария Габриел да се срещне с върховния представител на Европейския съюз по външната политика и сигурността Жозеп Борел, с заместник-председатели на Европейската комисия, с еврокомисарите по транспорта, вътрешния пазар и финансовите услуги. Сред обсъжданите теми ще са още приемането ни в Шенген и еврозоната. Най-горещите въпроси в отношенията между Пекин и Вашингтон обсъждаха държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен и китайският лидер Си Цзинпин на финала на двудневната визита на Блинкен в Китай. След разговорите Си Цзинпин коментира лаконично, че е постигнат напредък и има споразумение по конкретни въпроси, без да ги назове. Той подчерта, че доброто сътрудничество се основава на взаимно уважение и искреност. Посланието след срещата е, че двата икономически гиганта са си обещали да стабилизират отношенията си. Те бяха силно разклатени напоследък заради редица противоречия по теми като Тайван, военното присъствие на Пекин в Южно-Китайско море, човешките права и войната в Украина. Антони Блинкен се срещна и с Ван И, ръководителят на китайската външна политика. Ето още от думите на американския държавен секретар. Прякото участие и постоянната комуникация на високо равнище са най-добрият начин за отговорно управление на различията и за гарантиране, че конкуренцията няма да премине в конфликт. Изразих загрижеността на Съединените щати, споделена от все повече държави, относно провокативните действия на Китайската народна република в Тайванския проток, както и в Южно-Китайско и Източно-Китайско море. По отношение на Тайван потвърдих дългогодишната политика на Съединените щати за един Китай. Ние не подкрепяме независимостта на Тайван и продължаваме да се противопоставяме на всякакви едностранни промени на статуквото, от която и да е страна. Как се стигна до там, стадо крави необезпокоявано да се разхожда в градски територии в близост до магистралата и на паркинга на търговски център на околовръстния път на София. Миналата седмица ви показахме видео, на което се вижда как бик удря по витрината на магазин. Кадрите бързо обиколиха социалните мрежи. Полиция, община и министерства се заеха с случая, който, оказва се повтаря периодично от години. Това видео е от началото на месеца, когато стопанинът на стадото решил да изгради пасище и да загради терена на кравите с електропластири. Още тогава сигнали към институциите е имало, но резултат не. Имаше крави, имаше бикове, биволи. За съжаление, те не бяха на територията на парцели, които са земеделски. Пасяха на тревните площи около паркинга. Тези животни също така биват поени от водопроводи, които ние сме изградили. Инцидента, който е станал, е смешен и слава Богу безобиден, но опасността е била доста голяма. Защото тия животни в крайна сметка са неконтролируеми. Там има магистрала, минават по 25 000 превозни средства на ден. От тогава сме засилили изключително много охраната, което ни струва изключително непредвидени средства и неща, които са нетипични за нашата дейност. Днес на същото място има само следи от стадо. На импровизираната среща пред кметството собственикът на кравите отсъстваше. Вместо него дойде адвокатът му. Господин Костов, къде е? Господин Костов в момента е служебно ангажиран на друго място. Аз не виждам някакъв проблем. Изведени са животните, както виждате.
Свързахме се с собственика на животните по телефона. Той твърди, че стадото му е преместено, но би го върнал. След като поникнат тези, ще се върнат пак обратно. Тоест, вие казвате, че ще върнете обратно в някакъв момент кравите на това място. А, ще ги върна там, където му трябва да си пасат. От друга страна стоят хората, които твърдят, че не желаят повече кравите да се разхождат и пасат там. Голяма част са в нашите имоти, включително в целия масив наоколо, което е урбанизирана територия. Твърдите, че навсякъде могат да пасат вашите животни. Навсякъде можете да ги пускате. Какво означава това? Значи могат да пасат на места, които примерно трябва да пасат. Нали, не могат да ги заварвам на жълтите павета. По полето, където може да пасат както навсякъде и всеко едно пазо си пасе. Аз казвам следното. Аз съм собственик на терена. И когато вие си влезете в къщи в хола, да гледате телевизия, не питате съседа дали може. Собственикът твърди, че стадата му винаги пасат на негов терен и не признава да има нарушение. Поставя друг въпрос, че някой злонамерено маха оградите на стадото му и години наред търпи тормоз от конкуренти. Коя територия чия е и какво се прави с животни навлезли на чужда земя е въпрос към Агенцията за безопасност на храните. Техен представител обаче нямаше на срещата. Аз съм изненадана, че няма представители на БАБХ, т.е. това е все пак организацията в нашата държава, която отговаря за това нещо. И така стадото вече го няма. Не е ясно къде е, както и дали няма да се върне. Следват минутите за спорт с Радостин Любомиров. След този казус, добър вечер и от мен. Утре вечер България приема Сърбия в четвъртия си мач от европейските квалификации. Негативни реакции към отбора ни събудиха разпространени кадри от съблекалнята на лъвовете след мача с Литва. На живо от Разград включваме Стефан Георгиев с подробностите по тази тема и с новините от сръбския лагер. Стефане, здравей! Проблемът е не толкова футболен, колкото чисто възпитателен, защото състоянието на съблекалнята на нашите национали след двубоя с Литва е, меко казано, нелицеприятно. Много боклуци са били оставени в съблекалнята и това събуди това недоволство, за което и ти каза, както в социалните мрежи, така и изобщо в спортните среди. От БФС бързо отговориха чрез техническия си директор Георги Иванов, който чрез БТА обясни, че една съблекалня не е лаборатория и това е нормално състояние. В крайна сметка, много от отборите остават в подобен вид съблекалнята, а и той е лично е видял, че стаята е била в много по-чист вид от гледна точка на хигиената и не може да отговаря за снимката, която се появи в литовските медии. А иначе сърбите в момента тренират тук на стадиона в Разград. Утре играем срещу тях. Как ще се справят те с проблемите и липсващите си нападатели и какви са отношенията между Драган Пикси Стойкович и нашият селекционер Младен Крастаич? Чуйте в следващите секунди Стойкович и една от звездите на сърбите Душан Тадич. В никакъв случай няма да подценим българския отбор. Изпитваме голямо уважение към съперника. Това е млад отбор, който иска да се докаже. Затова ще бъдем внимателни и ще подходим с необходимия респект. България има няколко отлични футболисти. Десподов, Делев, Груев, Чочев и Илиев. И който ги подцени, ще има проблеми. За първи път се изправям срещу мой сънародник. Младен Крастаич ми е голям приятел и добър треньор. Всеки матч срещу съседи е дерби, но нашата основна мотивация е това, че носим свещените фланелки и герб на нашата страна. Няма по-голяма мотивация от това да излезеш на терена и да чуеш химна. Това ще бъде водещо и в утрешния двубой. Малко тук ще бъдат и нашите национали и какво ще каже Младен Кръстаеч, ще разберете, ако гледате централната ни емисия малко преди 21 часа. Стефане, благодарим ти за тази информация. Испания триумфира в турнира Лига на нациите. В финала иберийците се наложиха над Хърватия с 5-4 след изпълнение на ДУСПИ. В редовното време и продълженията двубоят завърши при нулево равенство. Подробностите за тази и още новини в централната ни емисия. А коментарите продължават в още от деня. Знаете, с Поли Златарева. Довиждане! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.